Здравейте, приятели, днешното видео ще бъде влог. И тък му ставам и даже вече си оправих легото. Странно, оправих легото. И сега днес планът е, първо сега ще закусим и след това ще отидем на баскетбол в една зала, тъй като времето навън определено не е много приятно. Ще навън вали дъжд. Всъщност не се вижда, че вали дъжд, но не е приятно времето и днес ще ходим в зала на баскетбол малко, yes, след като закусим. И аз сега имам малко тренировки, аз винаги правя сутрешна гимнастика, за да поддържам тялото си, за да се събуждам, пък и заради здравето, защото винаги сутрин ме боли глава, като се събудя. Но сега, като правя тези тренировки, е далеч по-добре. И след това ще се приберем в нас след баскетбола и ще правя тестове по математика. Чувате ме, надявам се. Ще направя един тест по математика и ще трябва да преведа текст по немски език и ще започна да уча заточеници. И така, ще се видим скоро. Хапнахме си и сега ще тръгваме на баскетбол. Взимам си телефона и излизаме. Между другото, искам да се похваля това и да благодаря изключително много на най-добрата ми приятелка. Това ми го подари тя за Свети Валентин, като имаше и тази книжка, т.е. този раст е посветен на нея. Така че, Мели, ако гледаш това, мелсикъл, ако гледаш това, чувствай се късметлика. Имаш цял раст посветен на теб, защото и това е малка книжка за приятелството и ти пак ми я подари. И много ти благодаря и изключително много те обичам. А сега нека вървим на баскетбол. Ой, заобщо не ми се тръгва да ви познахте, защото играем за баскетбол, не ми се тръгва. Аз ще си спя тук и ще спя. Не знам за вас, но аз ще си спя. Трябва да отидам, всъщност аз искам да отидам на баскетбол и... Нека вървим. Ето. Ето на баскетбол и... Да. Да. Добре. Здравейте, приятели, така се връщам от баскетбол и съм изморена. И аз пак ще си полегна тук, така че не ми обръщайте внимание. Сега планът за сега. Момент. Планът ни сега е първо превод по немски език, после тест по математика или ще започна да уча заточеници, още не знам кое точно ще започна. И после ще направя един DIY, тъй като се чудя какво да сложа в ето тази рамка тук. Тук ще има румто, здравейте. Чувате какво да сложа в тази рамка, но тъй като не знам дали да сложа inspirational quote, тъй като тук имаме едни фломастери. И по принцип през зимата бях сложила, през лятото, миналото лято бях сложила този лист. Тук има неща, какво да правя днес, контролни работи през месеца, стимулиращи фрази и рисунки. И го бях сложила тук и с тези фломастри пишех върху самата рамка, но сега, не знам, много бързо се изтриват сами от само себе си, т.е. извяхват самите, ако така, точно мишлята, самите фломастри и се чуя какво да направя, скоро ще има рум тур, ако се сетя какво да направя тук. И може би това ще бъде и също така. Първо ще се залагам с преводи, защото имам доста да превеждам. И така ще се видим след малко, може би като се да превеждам.
как можах да забравя да си взема шоколад? Това е просто... просто немислимо. Ето тук има шоколад. Ще взема. Да, обожавам. Този, между другото, този ми е любимия шоколад, млечен. Между другото, Деница Христова качи много клипче. Yes! И изгледах го вече и е много яко. Съветвам ми, ако не сте го гледали, да го изгледате. Качи. И все още много да превеждам. Всъщност аз преведох няколко но запетнах и сега чакам да получа някакво капотив. Помолих. Фейсбук. Но... хора, ужасно времето навън. Нямам настроение за... супер, ето. Нямам настроение за нищо. И сега сигурно ще трябва да си изтегля програма за обработка, тъй като... момент. Програмата ми за обработка, тъй като компютърът ми... компютърът ни. Вчера се върна от ремонт и проверих навсякъде, нямам я програмата, пък и да има. Лимита и 30 дни изтече и трябва сега, тъй като демото, тъй като аз не искам да плащам за програма. И сега трябва да си изтегля нова, същата. Photo Studio X7 Pro, мисля, че беше май. И ще си изтегля тази програма, тъй като трябва да обработя това видео. И днес ще се случи всичко това, така че и ще обработвам, и ще превеждам изобщо пълна програма. Даже май ще почна с точеници да уча, няма да правя тези по математика. Не знам все още, но учене от всякъде. Знам, че на вас не ви е приятно да гледате как уча, защото не е задължително. Вече програмата се интегрира. Ето как се казва всъщност. Video Studio X7 Pro, не е Photo Studio. Няма логика да е Photo Studio. Вече инсталирам. А сега, докато чакам да се инсталира програмата, ще пусна малко музика и искам да ви кажа кои са ми любимите песни до момента. Едната е Walk. Момент. Много як на... Благодаря, как така ще изпълнителя. Трябва да слушам някъде брата сега. Другата ми любима песен е Talking Buddy на Tove Lo. Малко ще... Не знам много тиска. Но много яка тази песен. Може би я знам. Другата песен, която последната, която ще ви покажа, е Heroes, пак на Tove Lo, We Could Be Heroes. Ще ви пусна по скобници. Както казах, не знам текстовете, е много добре, не знам какво става горе-долу. И така. И приятели, сега такмо си пуснах да гледам клипчета какво да направя в тази рамка и да, защото даже специално гледах за рамки. Тъй като трябва ми да измисля нещо, но нямам никакви идеи, ще сложа онзи лист, който беше миналия ден, който ви показах вече. Или ще направя нещо ново и затова гледам DIY неща. И да, за сега това. И имам една идея, но ще видим дали ще провърви. Ще изгледам до края клипа и ще видим дали ще провърви. И да. Измислих едно DIY, че даже вече ще го започвам. Тук имам изкуствени цветя, няколко. Универсално лепило. И рамката, въпросната рамка. Всичко, което ще направя, е на едната страна отвътре или отвън на рамката да залепя тези цветя и ще използвам да си слагам неща вътре, може да сложа книги, каквото пожелая. Това ще бъде. Така ще изглежда, вече залепих цветята. Поръчвам се да слагам книги и не съм сигурна по още чудя. По-точно да слагам, но така изглежда сега. Дрикам ви нямам, освен да изям някои банан, защото не съм яла по две. А трябва, тъй като напоследък имам повече кокола. И малко трябва да се ограничавам и сега ще си хапна, може да си направя салатка по-добра, но не знам, други по две май нямаме, освен мандарини, но не се получава в тях. Къде ще си правя гранче. Мисля, че вече изсъхна, ето го и финалния резултат. И сега остана да си сложа нещо отгоре и ще претъдем какво да е. Здравейте!
наближава края ти на това видео, тъй като вече съм готова с декорацията и ще ви покажа как се получи. По този начин изглежда. Значи сложих ето така изглежда. Сега на масичката. Ще се дали да махна тази срещу тук. Но някакси предава цвят, за сега ще оставя. Ще я махна. Но мисля, че добре се получи тук. Може да я оставя така, но може да слагам някои други неща. Ще го наместя на някои неща и да. И хора, съм на видео. Така е добре. Очаквайте скоро румтур или ново видео като цяло, защото ми дойде някак си музата и може би ще снимам малко повече, пък и си изтеглих програмата вече. И 30 дни ще имам програма, после пак трябва да я тегля, процесът е дълъг. И това беше клипчето и благодаря за 400-те абонати. Изключително много съм ви благодарна и се надявам да се множим все повече и повече в следващите клипове и в следващите дни. Така че да, ще се видим в следващото видео и не забравяйте, че трудът ви винаги се заплаща. Така че продължавайте да се трудите. До скоро!